Добър ден, колеги. Добър ден. Една секундичка. Един момент. Нека да дойдат колегите си. Секунда, ако може. Заповядайте, колеги. Решение взехте на Централния съвет? За изключване на всички самоизключили се от партията, които вече са членове реално на друга коалиция, на друга парламентарна група и те сами се лишиха от правото да бъдат част от ДПС. Затова от днес ДПС е ново начало, има само един лидер в мое лице. Качакъров е изключен, всички други са изключени и им пожелавам успех в техния земеделски проект. Колко души изключихте? Ще получите информация. А стана ли въпрос, обсъждахте ли каква ще е позицията на ДПС ново начало сега около преговорите за излъчване на председател на Народното събрание и евентуално правителство? За това ви отговорих. Това е отговорност на първата сила в лицето на господин Борисов. Нека той да форматира. А вие кого бихте? Защото се изненадвам, че някои други партии, които са на други места като резултат, се опитват да форматират правителства. Нека да видим какво ще направи първата сила, ще успее ли, ще има ли способност този парламент да направи нещо. Според мен е тежко изчерпан и всички мислят само за себе си. В този парламент, за мое съжаление, няма никой мисъл за хората. Те са вгледани само в себе си. И въобще никой не мисли за проблемите на хората в страната. Те не познават проблемите на хората в страната, щом се занимават с тези неща в момента. Това означава ли, че вървим към избори, господин Пеевски? Отново. Моето мнение, ако продължи тази безпомощност, трябва да отидем на избори, трябва да има абсолютно ясен победител, който да форматира правителство. България се нуждае от правителство, не трябва да се позволява да се форматират спасители, които пропиляха своя шанс за това, защото Продължаваме промяната е партия на Радев. И всички вие го знаете. Той форматира няколко партии. За 3 години показа колко е безпомощен. Обгради се с кръг от кръци и бандити, които му носят кешове. Затова вие питате къде са кешовете, постоянно ви е въпроса. Ви погледнете за 3 години колко обществени поръчки са минали. Аз ви казвам, че лицето Копринков е имал разговори с всичките тези фирми и са му се учители на него. Попитайте президента, защо нито веднъж не опроверга моите твърдения. Искам да го чуя ясно и го призовавам. Господин Радев, излезте и кажете, че никога Копринков не е грабил, крал, влачил и не ви е носил кеш. Искам да го чуя ясно от вас. Той няма да го каже. Призовавам го и на детектор на лъжата да седне пред медиите с Копринков и да кажат, че никога не са взимали кешове и не са осъществили най-гигантската корупция в държавата. Те са осъществили. Затова няма да го направят. Гарантирам ви го. Радев ли е сега ще е вашия основен противник? Той е човека, който разсипа държавата. Той не може да бъде спасител. Той иска да се преоблече в едни дрехи на спасител. Но той използва своя шанс. Той създаде партия на подмяната, партия на пуделите, всякакви други проксита. И къде е България с неговите партии в момента, колеги? Вие не веднъж това състояние. Президента. Не. Аз говоря срещу човека, който създаде няколко партии, защото Кирил Петков, Асен Василев са ми разказвали как това е негов проект, как са скарали после, защото не са си разпределили постовете, защото той просто заложи едни алчни момченца, които го измамиха. Това са неговия продукт. Той си пропиля шанса. Не може сега да си измислям. Сега гледам, внасят предложения, Конституцията, пак да се върнала да има служебно правителство, след като назначи 2 свои в Конституционния съд, натиска Конституционния съд. Това му е мечтата. Да има служебно правителство, да може да подаде оставка. Илияна Йотова да стане президентка и той удобно с някой като Рашков да репресира хората, МВР министър да използва службите и да получи резултат, както Сала Бала получи веднъж. А как ще коментирате, господин Пеевски, това, че Продължаваме промяната в лицето на Кирил Петков и Атанас Атанасов, генерал Атанас Атанасов, гласуват заедно? Добре, гласуват заедно с останалите членове от Алианс за права и свободи в парламента. Господин Иван Костов, според мен трябва веднага да излезе и да призове към оставка своите хора там,
защото той беше нарекал най-голямото проклятие на България. Това е срам, че хората, които реално репресираха всички хора на ДПС, в лицето на Рашков и още такива бандити, в момента са в целувка точно с земеделците. Вярна ли е информацията, че НСО ви охранява? Вижте, това не е въпрос към мен. Други въпроси, колеги? Да, в смисъл как така се случи, че най-големите пазители на демокрацията изведнъж се прегръщат с господин Доган? Явно те забравиха всичко, което говореха, което на практика се видя какво е. Господин Доган в полза на Москва разцепи ДПС, защото вече щеше да има правителство и България щеше да е спокойна със свое евроатлантическо правителство. Той го разруши в полза на чужди интереси. Благодаря ви. Благодарим и ние. Приятен ден. Ето виждате тук след изявлението на лидера на ДПС. В момента има и Централен съвет на партията. Ако има нещо интересно, уважаеми зрители, отново ще се включим пряко и на живо, както го правим винаги. До скоро!